Има, между другото, доста въпроси дали се срамуваме, когато застанем пред камера. Не знам дали и за нас питат и за... Имаме и за Има двете, по-скоро за т.е. защото инфо. питат и за IDBG, нали, питат Да. доста. Истината е, че в началото доста се притеснявах, да. В началото то си личи на първите ни видеа. Много се кринч. На първите ни видеа съм, е, така говоря, супер съм спечена. Сега вече ще не се притеснявам изобщо, когато снимаме нашите си видеа, защото ние сме си двамата вече. Толкова сме се сработили, толкова всичко е отработено, че аз се чувствам изключително добре да го правя. Мен ми е, това ми е удоволствие. Аз обожавам да седна и да... И освен това, идва и момента, че вече с годините аудиторията ти те познава, приела те, знае какъв си, знае ти смешките дори, нали? Защото началото съм се притеснявала, след това ако го кажа кой как, такова, докато вече те ме познават, нали? И ми е много яко. Много си обичам това нещо аз. Ти си Макар, че в личи. началото имах много големи съпротиви и мислех, че това изобщо не е моето нещо. Вътрешни Вътрешни съпротиви, и да. външни, всякакво имах. Аз до ден днешен смятам, че не съм въобще типичния инфуенсър. Инстаграм, примерно, също ми е така далеч от Второстепенен. моето си. Да, обаче пък там също смятам, че пък това и до голяма степен пък ми е помогнало да имам аудитория, че хората пък го харесват това. Че не Да. съм някакси типичния инфуенсър. Да. Спомням си, че сме коментирали с теб и от други инфуенсери, които ти бяха казали сега, ти трябва профилът Трябва. ти да изглежда по определен начин, за да можеш да имаш успех. И тогава всъщност ние с теб си говорихме и ти каза, аз няма да правя нищо по-различно от това, което си ти в Инстаграм и ще си бъдеш себе си, който иска Който иска, да, да те точно. следва, който иска да не те следва и няма да си го промениш, за да За трупаш да труп, последователи да, един вид. които реално са. Да. И мен това примерно много ме кефи, защото твоя профил е супер автентичен и ти си качваш снимките така, както са снимани с примерно телефона. Това, което Инстаграм беше едно време, снапшот от един момент, инстантен, който се случва и го качваш и го показваш. И всъщност твоите са супер истински. Няма да те види някой, ти да си замъкнала пет аутфита на някаква локация, да сменяш, да се преобличаш за специалната снимка или каквото и да било. Тоест. Ами да, защото смятам, че те хората са там заради теб самия, не заради... Тоест, аз бих искала да е така. Не искам да ме следва, защото имам много фенси снимки, защото се обличам, не знам си как. Искам, защото ми се кефят на мен. Харесва и това, което съм аз, и това, което правя аз. Няма смисъл да си някой друг, за да натрупаш последователи, които реално не са там заради теб, а Да, заради нещо, което да. ти си представяш, че си. Защото, ма, то според мен малко или много трябва да си окей със себе си, за да... За да можеш да си позволиш Да. да се покажеш Да. такъв какъвто си. Макар че често пъти не съм окей. Малко съм шантавичка, но като цяло си се приемам и иначе става един такъв фалшив живот, който явно твоя нещо не ти е много... Нали, не искам да звуча грубо или да обидя някой, обаче според мен нещо изначално има объркано в това. Ако качваш Като просто. качваш нещо, което ти не си. Да. Защото, виж сега, има много профили, които качват страхотни снимки. Дами, които изглеждат невероятно, облечени са страхотно, гримирани, направени. Обаче те са си така в живота. Тях това си пали, това ги кефи и те така си живеят. Нали? Това е друго. Нали? Аз така имам, че всеки хубав профил е фейк. Не, но има профили, които се пънат да са нещо, което не са. Защото си мислят, че това е по-яко. Не е по-яко. Якото си ти. Ти си готиния. Не е готино да си нещо, което си мислиш, че е готино. Да. И това е... Ама това го има и е трудно и обратната връзка. Защото хората често пъти искат инфуенсерите да изглеждат по един определен начин. Как?
Ами да са готини, да са барнати, да караш скъпата кола, да имаш лъскав дом, всичко да ти е поконец, изчистено и оправено, децата ти да изглеждат така, да говорят по този начин, това и това. И ако кривнеш, го има това, пък, що малко не си, да, що малко не се облече по-добре, или що пък малко не си вложи в еди си кое. И ако ти е трудно да я поемеш тази обратна връзка, почваш да се стремиш да си това, за да почнат да те харесват хората. Е, това е. Някакси нямам това. Не ми пречи. Не ми пука, че някой ще ми каже, че ти е разхвърлена. Ти ми е разхвърлена или че дънките ми са олдскул. Не ми пука. Да, аз си ги харесвам. Носи си ги. Разхвърлено ми е, защото не искам нещо да изчистя. Аз съм си играла цял ден с детето ми и ми е било супер яко. И това е. Така че, естествено, че ми е ставало следващия въпрос, който съм хванала е как сме реагирали на хейт коментари и става ли ви тъпо? Да, разбира се. Мисъл, според мен, ако някой каже, че никога не му е ставало тъпо от някакъв хейт, лъже. Но то си обвързано с теб. Да, гадно е. Случвало ми се да ми става много гадно. Да чета неща за мен, които са ме сдухвали. Обаче наистина в един момент претръпваш и колкото повече някакси минава времето и порасваш, толкова повече осъзнаваш, че първо никога не можеш да се харесаш на всички. Каквото и да правиш, винаги някой заради нещо няма да те хареса и това е окей. И аз не харесвам някакви хора. И аз мога да кажа неща за тях, които после на тях ще им стане тъпо, ако ги чуят. Макар, че винаги съм се чудила по отношение на темата за хейт коментарите, винаги съм се чудила защо хората смятат, че е окей да напишат коментар, кофти коментар на някого, да му кажат нещо, което е грозно и обидно и ще го накара да се чувства зле и е нещо, което те не биха направили в лицето. Тоест, ако срещнеш някой на улицата, няма да му кажеш, ей ти, колко грозно си се облякал, как може да излезеш така от вас. Примерно, никога няма да ти мине през акъл. Може да си го помислиш, но няма да го приближиш и да му кажеш такова нещо на някакъв човек непознат. Да. Докато, защо хората смятат, че е окей да напишат такъв коментар на някого? Ей така просто. И може би, защото наистина там си анониман и няма, не заставаш... Няма да видиш човека пред теб, неговата реакция. Ти просто го написваш и го пускаш там и си сейф, нали, твоята къщичка. Да. И... Което е много такава такъв тип връзка. Много е егоистично, защото ти не може да получиш да си, към себе си. Еми, това е другото реално. Имаш за тая защита, че ти си недосегаем, защото на улицата, ако му кажеш, ти път се виж на какво привличаш, нали? Да. Докато тук си в... Не, въобще не. Вижте, хейта, тези коментари, теми и неща, като цяло с една отделна тема, за която може да се говори, но не виждам смисъл реално да го правим. По някой път ти можеш да бъдеш конструктивен и можеш, да кажеш нещо полезно на човека. Може, и да му дадеш съвет. Абсолютно. Не е нужно да го направиш по гаден и кофти начин и по начин, по който не би казал на близките ти хора или не би искал на теб да ти го кажат. Така че, много е тънка и там границата, да. Като цяло мен много ме напряга, нали, то не е за нас. Защото ние реално си веяло това съдържание, което качваме, то не е чак толкова обвързано с нашия живот. Нали, не ни се... Те хората реално не... Няма къде да ни се бъркат толкова в живота, така да се каже. Но хората, които създават влогове най-вече, едно брутално навлизане в личното пространство, което да, наистина, тези хора, те са си го предоставили това, нали, лично пространство. Те са го показали на света, следователно трябва да наистина да очакваш, че ще се коментира и ще, нали, не можеш да ги виниш. Но мен просто ми е странно как е възможно да отделяш от времето си и от, да коментираш хора, които примерно на тях това има окей. Какво те бърка? Е, това ми е най... Какво ти пречи? И на мен това... Защо не... сядаш да си кажеш този защо е така, онзи... Мисъл, какво ти? Тоест, ако не ти харесва, аз, например, ако нещо не ми хареса
в някой, когато съм последвала заради нещо, аз просто ще спра да го следвам, да. Няма да го гледам, няма никога, никога да няма. Да го напишеш отдолу, да ти що да, така да направи, ти що... Да, да. Да. Аз заради това съм си мислила, че може би хората, които пишат такъв тип коментари, нещо кофти на тях, в смисъл имат си нещо кофти, което им се случва и може би идва от друго място това нещо и по-скоро не трябва да се приемат лично, ами като някакъв hit the ball back. Аз много обичам това нещо. Между другото... Не е нужно да извинявам, просто от хората няма да го разберат. Има една, един приемач, тя е жена, която много харесвам и тя казва, ако някой нещо негативно ми изпрати, това си от него си идва. И то не е към мене. Аз не съм длъжна да го приема. И затова казва, както е в тениса, hit the ball back. Не я хващай. Спрати обратно и не се занимавам. А ние друго си файл сме правили, не веднъж. Получаваме кофти коментар. Нещо ни радия жестоко. Така, нещо така се сипва. Да. С големия черпак, както се казва. И отговаряш. Отговаряш добро. Да. Благодаря. Еди си какво, еди си що. Пишеш му на човека. Някаква обратна връзка му даваш. Да. Казваш му какво мислиш ти. Но всичко е с добро. И то не е такова фейк. Ами много благодаря. Усмивчица или нещо. Да. Ами наистина. И някаква трансформация се получава. И виждаш, че явно просто понякога човек има нужда да му се подаде ръка. Има нужда да види, че има и друга гледна точка, има и друг начин. И е по-окей това. Да. Защото ти можеш да кажеш, на нас са ни правили много пъти, както се казва, градивни критики. Наистина, пишат ни, но виждаш, че е добронамерено. Начина, по който е поднесено, начина, по който ти го казват, не е заядливо, не е да ти стане гадно. Напротив, така се прави, че да ти стане, да си кажеш, е, да, наистина, колко яко. Мерси, че ми го каза. И много пъти ни се е случвало и е страхотно като обратна връзка да го получиш, защото виждаш, че това наистина са хора, които са инволвнати или как... Да, които реално искат да ти помогнат искрено, да, не просто да те нагрубят. Да, те наистина те харесват и искат да ти помогнат в това, да, ако нещо си пропуснал... Да се подобриш, да се поправиш, да се коригираш. Даже нали са ни казвали, аз не знам дали на вас това ви пречи, но да ви кажа, че го виждам. Да. Нали, което е супер яко. Защото наистина е имало неща, които ние не сме виждали, че са така и сме ги променяли благодарение на такива коментари. Да. Но те са добронамерени. Да. И аз и ние с теб много пъти сме си го говорили това, защото дори ние като... нашия бранд, като ни пише някой нещо, ядосан, така, защо поръчката ми се е забавила, защо еди, какво си се случва и те реди. И като му отговориш и му обясниш честно и искрено, защо примерно поръчката се е забавила или че така обърнеш му внимание и му кажеш нещата така както са, с добро, винаги, абсолютно винаги, значи не знам дали има, дали има един път, в който това да е продължило. Да е продължило, да. А просто винаги хората те разбират и знаят и са, всъщност в основата си са добронамерени и можеш да се разбереш с тях. Какви са плюсовете и минусите на това да си инфлуенсър? Това е много хубав въпрос. Кажи, примерно за теб, какво е положителното нещо, което си усетила като... може би като развитие или като промяна или нещо хубаво, благодарение на това, че си инфлуенсър. Ами колкото и клиширано да звучи, едно от най-големите неща, които съм открила като промяна в себе си, които смятам, че до голяма степен се дължат на инфлуенсърството за тези вече почти 7 години, в които се занимаваме с него, е това, че наистина започнах много повече да се приемам такава, каквато съм, да не се притеснявам от себе си и да по-смело да се заявявам мнението и позицията, защото много скоро нямаше да има шанс да имам подкаст и да говоря така за тези неща. И то до много скоро. Някакси благодарение на това, че по някакъв начин и хората ме приеха по този начин, ми даде допълнителна увереност, че може би пък не съм чак толкова зле. Милата! Не, и някакси това ми дава... Изобщо не си зле, напротив. Никакво си зле и аз. Ама не, искам просто да кажа, че не само, че не си зле, ами даже си пример.
за това как трябва. И не го казвам, защото съм ти приятелка. Просто наистина за мен си пример за това човек, който и не само ти, ми и Ивайло, за хора, които си ценят аудиторията, които са благодарни на това, което имат и правят това, което правят с любов и с удоволствие. Така че нормално е да си почувствала тая подкрепа от хората, защото просто си си я заслужила. Много е хубаво, наистина. Тая подкрепа, която получаваш и като видиш искреното... колко искрено хората те харесват и как имат доверие наистина, адски мотивиращо и ти показва, че има смисъл да го правиш това. И то си е общност, защото ти можеш да се допитваш до хората, изпадаш в някаква ситуация, имаш някакъв проблем, търсиш нещо, имаш нужда от помощ за нещо и веднага някой ти помага. Се включва непознат да ти даде съвет, да ти даде помощ, да ти сподели, ако е преминал през реално, същото. Моите последователи, те има инфлуенсват и мен ежедневно за всичко. Защото аз съм там за тях и те са там за мен. Точно, аз затова исках да кажа, че всеки може да е инфлуенсър, просто сред различна група хора. И наистина, това е едно от най-хубавите неща. Другото хубаво за мен лично е, че... Но нещо негативно предполагам, че е това, че си изложена на коментарите на всички, ето както говорихме, нали, малко или много даваш някакъв достъп. Ами да. Както на готините хора, така и на не толкова. Да. Ами да, това е. И може би, че има моменти, в които се чувстваш кофти, не ти е добре, някой път ти се е случило нещо лошо. Обаче виждаш някой на улицата и той иска да си поговори с теб, да се снимате, да се видите и ти не можеш да му кажеш. Той един път те вижда, нали? Не мога да му кажеш, ми сега не е удобно. Не, че не можеш. Нали? Много хора го правят. Аз, примерно, не мога да го направя. И е имал случаи, в които това ми е дотежавало. Да. Нали? Защото, примерно, нещо кофти ми се е случило и въобще не искам да с никой да си говоря. Но не можеш да... Защото аз ги разбирам, защото отстрани изглежда какво се прави на голямата работа. Не, просто ти си най-обикновен човек, който... Аз си спомням, примерно, имаше един случай, в който ти беше вече много бремен, ама бременна беше, щеше да ражда примерно на следващия ден. И тогава беше COVID. И всъщност ти, за да можеш изобщо да влезеш в болницата и да те приемат, ти правят тест за COVID... Предварително. Това, да. И това са човек в този период особено, който му предстои и такова голямо нещо, е адски стресиращо и на предния ден на разни хора, някакви хора те срещат, ние бяхме заедно, искат снимки, прегръдки, така нататък, а в период, в който се спазва дистанция, много се внимава, има пик на... Тогава си спомням аз лично колко се притесних от това нещо и колко ми беше кофти, че наистина ти ги разбираш и се ангажираш, обаче в същия момент поемаш риск. Не знам, що се разрубах. Защото наистина си го спомних това колко беше тегаво. Защото то не беше един път. Се чувствах ужасно, защото наистина много ме беше трябва да не се разболея. Защото тогава моята докторка ми каза, че ако се разболея, няма да мога да съм с бебето. Което много ме беше страх да не се случи. И супер много се пазех. И това ми беше най-големия кошмар да ме отделят от бебето ми за 2 седмици, когато току-що съм го родила. И много често се случваше да срещам хора по улиците, които ме виждат и искат да ме прегърнат. И аз толкова не знаех какво да правя в тези ситуации. Скоро сега плача за това, че ме беше страх, че няма да се виждам бебето, не че хората са идвали. Я се чудя, какво става? Просто наистина получих някакъв такъв флашбек. Извинявай. Колко ме беше страх. Не ми се извинявай. Защо те върнах където не трябваше? Не. То не е нещо. Слава Богу, всичко мина супер. Но така да е. И в такива моменти наистина аз и хората ги разбирам, защото те не са в моя филм. Те не знаят аз какво си мисля, не знаят. Обаче в същия момент ти такъв се дръпваш и те са малко
е малко по-сериозно, нали? Да не си Бионсе. И аз... Помням, че ти имаше такава вътрешна борба и ти дори не ти се струваше окей да им кажеш... Не, аз не им го казвам, аз се снимах с всички. Аз никога не отказах. И всеки път се молех само някой да не ме е заразил, разбираш ли, защото... Знаете каква лудница беше в толкова? Ти си мислиш, че доближиш се до някой край вече си... Да, точно. Така... просто гледах много-много да не излизам или се маскирах и... Аз не, че съм някаква, кой знае каква звезда, нали те не ме спират тълпи по улиците. Но, трябва, като излезеш на за цял ден да си навън, се ще спре някой, нали? Но... Да. И ето точно такива моменти, в които хората не знаят какво ти е на главата. И искат. И аз искам да си поговоря с тях. Аз мен беше също и това гадно, защото виждам някой, който искрено ме харесва, иска да се видим и да си кажем нещо, и аз се чувствам като някаква кифла, дето ужасно беше, ужасно. Е, да сменим темата, за да не говорим повече за това. Да. Ема да, поне да добият представа хората, какво говоря. Не, че се имам за Бионсе, ами просто е такива. Простички неща, дето... Което ако си човек, който не му се случват такива неща, не може да се поставиш в хубките. Сигурно не, даже, да. Аз ги разбирам как. И аз сигурно ще го кажа, ако примерно видя някой и той не ще каже какво се правиш на... Иначе уж много държиш на нас и много, нали, пък тук се правиш на интересен. Разбирам ги. Как ти иде? Друг въпрос или много дълго стана? Еми... А примерно, има ли някакъв тип инфлуенсъри? Ти какъв тип инфлуенсъри следваш и харесваш ти като обикновен човек? Ами аз честно казано не следвам, не ги отдаде на тема да ги следвам, по-скоро като личности ги следвам. Да. Ако има човек, който ме кефи като човек, го следвам, ако ще да е за мода, ако ще да е за спорта, ако ще да е за готварство. Просто аз повече се припознавам с... самия човек, като личност. Не толкова като съдържание. Да. На мен това ми е важно. Да. Защото ако човека не ме кефи, ако ще да има най-якото съдържание, не мога. Да, не е твое. Не е моето. Не вайбвам. Трябва просто човека да ми хареса и оттам насетне ще се намеся по съдържанието му. Да. Аз, примерно, също до някаква степен съм като теб, но също така и следвам и като теми. Примерно, ако има някой интериорен дизайнер, когато харесвам, следвам неговата страница заради работата му, ако публикува работата си, харесвам да гледам какво е създал, без да се интересувам, нали, толкова от какъв е като човек. Да. Това гадно ли звучи? Не, напротив. Добре. Да, без толкова много да вниквам в него като личност, по-скоро като творец. Да, не то трябва да си аз, не до девето колан да го изучавам, но самия му начин на говорене, на представяне, хумора му. Значи аз много следвам хора с чувство за хумор, защото не обичам сухари. Ти си това се оженима за Иван. Да, нали? Сигурно, между не съм се замислила. Просто не обичам сухари, скучни са ми и ги подминавам. Ако ще да имат най-якото съдържание, тъй като са ми скучни като хора, не могат да ме задържат. Докато ако ще да снима там нещо с... Ако ще да снима там с някакво телефон, че е нещо, дето едва да се вижда, като ме кефи човека, мога да си го гледам без проблем. Аз, примерно, това съм забелязала от нашия опит, че всъщност аудиторията, когато харесва един човек и харесва съдържанието му, не се интересува толкова много от качеството на изпълнението на това съдържание. Нали, едни от най-харесваните профили и контент креатори са започнали с подръчни материали, нещо са създавали, примерно, ако правят видео, кофти, звук, кофти, картина. Извинявай, PewDiePie допреди 2 години се снимаше с камерката, дето се слага отгоре на компютъра. И... Така ли? Да. И се беше, да. Така че... И това е моето наблюдение и всъщност заради това и може би като съвет, понеже питахте как се става инфлуенсър, ако някой наистина иска да бъде не инфлуенсър, ами контент креатор и да създава някакво съдържание, не се страхувайте и не е нужно да инвестирате в някаква невероятна скъпа техника и да разполагате с всичко още от момента, в който стартирате. Достатъчно е просто с нещо да започнете и ако това, което правите е готино и хората го харесват и сте търпеливи, за да може да
Това също е голям ключ. Да, да го да стигнете до повече хора. Тогава във времето ще можете да се подобрявате и да си правите, надграждате. Да надграждате. Mm-hmm. Защото да. Има хора, които много влагат в техниката, много правят, изпипват детайла, изпипват всичко и си мислят, че това пускат го сега съдържанието и тя вълната от хора, които се втурват да го консумират, е огромна. Ги очаква. Да. А то не е така. В крайна сметка има и друго към това нещо и не е достатъчно. Точно добавената стойност, която ти можеш сам да дадеш. Да. Като разбира се, аз съм много голям привърженик и смятам, че всякакво съдържание, което може да се направи по-добре и по-добре и да се подобряваш, mm-hmm. е супер mm-hmm. човек да се подобрява. Просто не е само това и не е задължително да запреш. Следвайте ни за още хакове. Не ли така се прави? Да, да. Така че... Ние като едни топ инфлуенсърки даже не ви казахме да се абонирате, но... Да. Ние защото си искаме тези... Да. Тази си аудитория, дето, че се абонира за нас без да им кажем. Да. Ако ви харесва това, което правим и искате да гледате още видеа от нас, ще сме благодарни, ако се абонирате, защото Боби и Вайло ни се подиграват да. Малко. Да. Ние не подсещаме за такива неща, не казваме и така, но на нас не ни показа сега. Ние сме си окей с... Да. Така че, ето, казахме го. Останете до края. За да разберете за следващия епизод, не. Не. Еми, това е, май сме готови. Тоест, ние никога... То няма да има епизод, в който да кажем всичко казахме. Айде, няма, да. Той е неизчерпаем. Може да говорим 3 дена. Да, между другото. Аз даже после някакъв път и на монтажа си казвам... Сега, ех, що не го казахме. Не... Да, и аз постоянно. Това е. Това е за днес толкова, пък може пак да си говорим някакъв път за тази тема или за някоя друга, която вече сме говорили за нея. Да. И така, до сряда. Чао, чао.